Телевизия Европа, Свободна зона. Продължаваме разговора с доктор Антон Койчев, председател на градската организация на СДС в София. Темата, която съм предвидил, е за това дали СДС ще говори на висок глас за паметника на Съветската армия. Ние започнахме този разговор и искам да подчертая следното нещо. Този паметник е един много особен критерий, не просто за декларативен антикомунизъм, нещо, което е много отблъскващо в неговата наистина плакатност и нищо незначещо съдържание, защото говоренето и обещанието, че ще се случи действие като преместване, премахване или по някакъв начин смяна на тази символика е едно, а практическото изпълнение е нещо съвсем друго. В случая говорим обаче за един паметник, който наистина е особен символ с знак, който получи уплътняване и от позицията на българското външно министерство, което каза, че тезата за това, че съветската армия е освободителка, е съмнителна историческа теза, откъдето наистина възниква въпроса какво означава един паметник на армия на несъществуваща държава. Означава ли това, че трябва да има паметник на еничерските корпуси, които, да речем, по някакъв начин са били включени в определени дейности, когато България е била част от Османската империя? Или че трябва да има паметник, който олицетворява друг османски символ при вече несъществуваща Османска империя? Искам да го обясня нагледно. Съветският съюз вече го няма. Дори самите бивши комунисти би трябвало да си дадат деликатна и много точна сметка за нещо, което може би и през ум не им е минавало. Няма по-голяма обида за една държава, в случая Съветския съюз, от това да се поддържа паметник на неговата армия. С това ли ще бъде запомнен разпадналия се, изчезналия от историята Съветски съюз? Ми да бяха сложили космическия кораб, с който летяха Георги Иванов и Николай Рукавишников. Нали? Спомен за съветската космонавтика. Да бяха сложили един паметник с огромен съветски хокейен стик. Паметник на съветския хокей. Да бяха сложили един паметник на Майя Плисецкая, паметник на съветския балет, паметник на някой писател. А паметника на съветската армия само доказва, че това е била държава крепяна от армия, от сила, от бруталност. И това би трябвало да ви кажа самите комунисти да инициират преформатиране и преосмисляне на паметника, защото това е унижение за паметта. Много по-голямо унижение от това да държиш труп в мавзолей в продължение на десетилетия. Прав ли съм? Прав сте абсолютно. Историческите факти и този кратък преглед, който ви направихте и констатирахте, е абсолютно верен. Той се споделя от всички нормално мислещи хора. Тук не говорим въобще за ляво-дясно. Тук говорим дали имаме или нямаме достоинство. Защо нали, господата, които декларативно се заявяват, да кажем, като русофили, не отчитат простия факт, никой не поставя под съмнение паметник на цар-освободител, който отразява също един исторически факт. Ние, ролята историческа на Александър II, няма смисъл да обобщаваме да говорим, но факта, който се е случил, независимо, че това е станало като все пак косвен ефект от имперската руска политика. Но Съветския съюз може да се разпаднал, но в политиката на тази държава винаги има един континуитет. И това е имперското мислене. Имперските политики, имперските практики. Как ще се казва, дали ще е цар, генерален секретар или президент, това
винаги ще бъде така. А вече това е, разбира се, и тема на един много, много по-дълбок геополитически анализ, психологически анализ, начин на изграждане на ментална конструкция, концепция в главите на тези, които управляват тази наистина необятна страна. Както се казваше като едно клише, една шеста, то е верно, от земната суша. Добре, вие имате подписано споразумение с ГЕРБ, нали така? Да. В това споразумение, което сте подписали, има ли клауза, която да регламентира общи действия за премахване на подобен тип символи, като Съветската армия, ние паметник? Ние имаме подписано споразумение с общи насоки в политиките, след което следва подробна програма за управление, която ще бъде подписана при формирането на групата, и едва тогава ние ще настояваме да има такива клаузи, казвам ви сега, но това нещо предстои. Формулирайте го така, че да можем да го оформим като новина. Не е въпрос за премахване. Въпрос е за отстояване на прието решение. Нищо повече от това. Така. Да го формулираме сега, да го изговорите така, че да можем да го изрежем, говоря вече като практика, и да можем да го оформим като новина. Значи, СДС ще предложи какво? Ще предложи много неща, но едно от тези неща ще бъде да бъде преведено в действие решението, което имаме за подробния устройствен план на Кралската градина, предвиждаш преместване на паметника на Съветската армия. В рамките на този мандат ли се има предвид сега? Разбира се, че коалиционно споразумение в рамките на един мандат, ние не можем да го направим. Да. Как ще гарантирате обезпечаването на изпълнението на такова решение, ако изобщо се приеме? С постоянство, личен авторитет и отговорност. Например, в случай, че ГЕРБ откаже да се изпълнява или откаже да се приеме СДС, примерно склонни ли сте да оттеглите кандидатите си от общите листи или да предприемете друго радикално действие? Не вярвам, че ще стигне от там въобще. Отношенията ни са изключително конструктивни. Те почиват на базата на общи ценности. Това, че едни ги заявяват по-ярко, а други не чак до там, не означава, че стигна до подобно. Не мисля, че стигна до подобно нещо. Разбира се, тази коалиция, далеч залога за правителство на паметника, не може нали, да бъде припани камъка, който ще попречи това нещо да се осъществи като политики. Реално и действително има много други, много по-важни неща и приоритети на града, тъй като ни. Говорейки изцяло за тая тема, може би пропуснахме да кажем и редица други неща, които ще се направят. Да отчетем успешните политики, които касаят живота на хората, освен идеологии, чисто практически в битов смисъл и така нататък. Но ще бъде много обхватно, не само като приоритети, а като конкретни политики, това споразумение. Много е важна идейната битка, не за друго, защото когато основният опонент влиза с заявка, че е дясноцентрист. Прочетох ви за какво става дума. Това означава, че вие трябва да докажете, че не тя и нейния екип, а вие сте дясноцентристката част от софийския политически пейзаж. И за да не говорим само за паметника, за да не стане като краставицата на Мирча Кришан, има и други такива компоненти. Паметника си е паметник. Парка Зимов. Да. Какво да? Парка Зимов беше прекръстен, беше парк Оборище. Ние после? Това винаги сме го настоявали и отново ще го настояваме да се случи. Да се случи кое? Да, да се случи, да се върне старото име, да бъде парк Оборище. Защото някакси сами разбирате като десни хора, че не може един шпионен на съветското разузнаване да носи името на един утвърден, красив, централен софийски парк. Имате ли необходимото разбиране и подкрепа в ГЕРБ и защо, впрочем, тази промяна не стана до сега? Мисля, че ще намерим необходимото. Даже нямам съмнение. Според вас, защо до сега не стана? Не защо не стана, а защо се върна това. И защо се върна? Ще ви разкажа нещо, което съм чувал, тъй като не съм бил пряк участник в това нещо. По настояване на един представител на ДСБ тогава, кандидат за кмет и роднина на човека, чието име носи в момента парк. Да не е Зимов.
Да. Мартин? Да. Като двигател на този процес, тогава бяхме в коалиционен формат, Алианс за София. На една от последните сесии за Общинския съвет. Между другото, когато ви гостува, господин Кисьов също може да ви разкаже дори и по-големи подробности от мен, защото аз казах, че това нещо съм го чувал, не съм бил пряк свидетел. Значи породнински са върнали името. Не може да го речем. Те... Така, но имало определено интерес за движение в тази посока, естествено с решаващата помощ и подкрепа на съветниците от БСП. Таде, обаче, не казвам нищо. Вие много. Решили ли сте принципния въпрос, понеже семейство Заимови, наследниците на генерал Заимов, отстояват разбирането, че той няма нищо общо с шпионажа и че не е бил съветски шпион. Този въпрос е релевантен към тогавашното ръководство на Демократия сил на България, което обаче по много странен начин кореспондира и с днешната им позиция, за която би било редно да обърнем също внимание, тъй като те в момента са преминали изцяло в ляво-либералния спектър, каквото и да значи това, а то значи точно това, което казвам, и дори наблюдавам така с интерес, а и контактувам с много стари членове на ДСБ, бивши членове на СДС, които са доста обезпокоили политиката на ръководството. И ще ви дам един пример. Знаково лице на ДСБ като професор Вили Лилков отказва да бъде класиран да участва въобще в класацията за изборите, тъй като има разногласие и някаква нетърпимост на част от ръководството към него. Познаваме много добре професор Лилков, той е умерен човек, изключен. Човек с безспорна дясна биография. Няма никакво съмнение, не само това. Човек с огромна експертиза. Когато видях подреждането на техните кандидати, всичките заедно не могат дори на половината от експертизата, опита и качества на професор Вили Лилков. Кому е пречил този човек, който е емблема на дясното и на ДСБ в годините и въобще на Софийската община в новата история, да бъде извън листите? Това е доста интересен въпрос. Той, между другото, е така се прилива в контекста на една много отчетлива политика, която имам чувство, че ДСБ е дадено на концесия на Да, България. И те взимат решенията и те налагат тези же. Казвам, имам чувство. Не правя генерално заключение, но много хора се загнезда това убеждение и ръководството с нищо на ДСБ, с нищо не прави опит да разсея тези съмнения. Много са важни, между другото, в битката и в балотажа, който има голяма вероятност да се случи, гласовете на старите членове на ДСБ, които са дясно консервативни разбирания и с десни разбирания, антикомунисти. Затова ролята на СДС е много голяма, тъй като ние даваме дясната легитимация на тази, категорична дясна легитимация на тази коалиция, която сме в момента, тъй като ГЕРБ са център дясно, по-скоро, ние даваме категорична дясна легитимация. Така пише и в техния устав. Така пише в техния устав, точно така, да. Абсолютно. Така че изключително важно са тези стари десибари, както ние ги наричам, ми позволите този израз малко жаргонен. Аз не вярвам, че те ще посегнат при един балотаж възможен към бюлетината с името на Майя Манолова. Да, обаче трябва да бъде изчистено и в този изблъсък на балотаж, ако изобщо има. Ако изобщо има, да. Ако изобщо има, трябва да бъдат категорични посланията и това, което си говорим за паметника, за символите, това трябва да го говори. Хубаво е да го говори лидера на СДС или хора от ГЕРБ, личности от ГЕРБ, но това трябва да се говори от кандидата за кмет. Кандидата за кмет трябва да се идентифицира там, където е мястото на дясно говорене. При това проблема не се изчерпва само с паметник или с парк. Ето ви, например, улица Граф Игнатиев. Улица Граф Игнатиев, ако познаваме историята на Граф Игнатиев и неговата зловеща роля в делото срещу Васил Левски по османско време, запознат ли сте с тази история? Така, еми, има ли място... Изключително спорно, а от моя гледна точка дори недопустимо. И вижте една каква е ирония на съдбата. Граф Игнатиев улица се пресича булевар Васил Левски. Еми да, защото граф Игнатиев е пресякал жизнения път на Васил Левски. Може би това е злокобният символ. Да, всъщност това е точно символично. Ирония на съдбата, но така се случило. Да, граф Игнатиев е човека, който е подписал смъртната присъда Левски на практика, т.е. настоявайки пред турците да бъде съден като криминален престъпник. Да.
Така, ами това е да повод. Да кажем, нали, за зрителите? Това е повод, да, ние го говорим да. Много пъти на нашите зрители и това, но ето това е повод. Това също да влезе като част от разработените програмни намерения на вашата коалиция. Да. Ще влезе ли? Ще няма поиска ли СДС смяна на името на граф Игнатиев? Ще поискаме преоценка на ролята на някои исторически личности в българската история и съответно наименованията на определени улици или публични, други публични пространства. Това конкретно включва и улица граф Игнатиев. Цялостна преоценка. Не, защото като се защото каже има цялостна... личности, които са руснаци, които имат безспорен принос към България. Има личности, разбира се, от други националности, които имат безспорни заслуги към България. Какво да кажем, например, за Джануари Осман Гахан, да кажем. Безспорно. Има да такава кажем, улица за от години. Има такива. Тоест, Вито Позитано от години. Но този тип решения, както вече казахме, са едната страна на монетата. Те са символни, знакови относно идейното позициониране и насоката, която има едно мнозинство. Другите тип решения, които са много повече като обем и които касаят живота на гражданите, които касаят развитието на самия град като цялостна структура, те, разбира се, са по-голяма част, те ще преобладават в тази коалиционна програма и няма как да бъде по друг начин. Да, но тези неща, които са прагматичните, свързани с реалния живот на града и неговото развитие, те имат своята ясно написана история и печат с гаранция и отговорност какво се е случвало и как се е развивало. Това е 10-те години управление на кмет Йорданка Фандъкова и на мнозинства на ГЕРБ и въобще на дясно управление на столицата. Хората, които се разхождат и виждат града как диша, как се развиват отделни квартали и така нататък, са със съзнанието, че това е дело на конкретно този кмет, на конкретно тази дясна това е, формула. Това е факта и никой не може да отрече, че положителното да се... е много повече от отрицателното. Това е вън от всякакво съмнение. Но това не означава, че ние трябва да работим, да имаме идеологически репери, да надграждаме това, което сме направили. И това, което вие казвате, е точно така. Между другото, ще имате възможност, живот и здраве ще избори, да следите действията на общински съветници от СДС. Не сме за един ден. Т.е. да хвърлим просто така в пространството на празни обещания, за да изглеждаме много по-десни. Ние сме доказали и с личните си биографии, голяма част от нас с действията си, че сме точно такива. Ами да, защото според мен разграничителната зона, която ще направи разликата между ГЕРБ СДС от една страна и Мая Манолова и подкрепящите странни формули от друга страна, е точно прокарването на ясна линия на обещания, ангажименти и ценности. И политики за тяхното изпълнение, доказани да, във времето. Да, защото ето сега тия четири малки партийки казват, ние подписваме платформа за дясно-центристка визия. БСП е лява партия обаче. И сега в същото време Димитър Делчев казва, подкрепяме Мая Манолова, но БСП е наш противник. Е как хем подкрепеш Мая Манолова, хем водиш битка с лявото крило, левия стълб и неговия водач Калоян Паргов. Е това не мога да разбера. И това трябва да обяснявате на хората. Два криви крака, застаряващи, които искат да играят балет. Точно така. Днес случайно го нарекме, че оксиморон цялото това нещо, което се случва с тази така речена подкрепа. Друг е въпросът за електоралното влияние на подобен тип формации, което се измерва в количество отношение с едно старо превозно средство, популярно в 19 век, наречено фейтон. Да, от тази гледна точка всъщност има ли и нещо, което може би ще почна да ви питате и за това? Може ли да се окаже, че цялото това натрупване на очакване, напрежение, видите ли, може да има балотаж, може да има непредсказуемост в сблъсъка, не просто да се спука като балон още на първи тур, а да се окаже, че е напомпвана аудиторията просто за да й бъде интересно да участва в изборите, иначе е много добре да се знае какво ще стане. Тоест да се усеща по логиката на развитието. Ако се движим само по логиката,
госпожа Фандъкова трябва да спечели убедително на първи тур. Както стана 2002 година и, Борисов Татяна и, Дончева. Това дори няма да му нарека логика, трябва да му нарека здрав разум. Както казах и в началото, 12 години те е пред очите на всички. Нейната публичност достатъчно голяма, тя не е изменила на линията, не е изменила на стила си и сега продължава дори в тази агресивна кампания да бъде интелигентно излъчваща, любезна, каквато между другото е в частния живот и това го знаем и аз и вие, тъй като сме общували с нея многократно. Няма друга логика. Ако хората съждаваха логично, а не емоционално, биха направили това нещо. Тоест, това би се случило още на първи тур. Така. Но аз имам, все пак не можем, хората не са еднакви. Групата да. Психология е нещо, което е много сложно. Механизма на вземане на решение до голяма степен се влияе и от емоции. Виждате как е измислено. Насажа се едно очакване, че е нужна промяна. За това говорим, да. Каква промяна обаче, кой да осъществи? Да. Еволюционна или деструктивно, популистка, нихилистична промяна. Ако ще е за еволюционна промяна, за което ние сме, флагмана е ясен, посоката е ясна, хората са ясни. Истинското автентично дясно е за натрупването по еволюционен точно принцип. Така. Тези, да. Които се представят ние сме за... такъв тип промяна, а не да. Точно истерично, нихилистична промяна. Добре, имате ли обяснение обаче откъде нахлу този емоционален пробив? Защото наистина разума, прагматизма би трябвало да доведе до това, че нещата да намерят развръзка на първи тур. Изведнъж нахлува една емоция, разпалване на в кавички революционна енергия от София, започва промяната в страната, без да е ясно кой я прави и в името на какво. И какво ще се получи в тази всъщност това промяна ли? Какво ще доведе това? Абе, вижте, според мен една от причините, не разбира се, те са доста комплексни и много, но това е, че в последните десетия политиката до някъде се деидеологизира. И това, затова не са виновни хората, които гласуват. Затова са виновни най-вече липсата на ярки политически лидери, които да имат чисто идеологически послания. Или поне не достатъчно ярки. Размиха се много неща, размиха се ценностни системи, израсна едно ново поколение, което, за съжаление, се различава преходните по това, че е много по-слабо четящо. Не говоря като поемане на информация, като чиста функционалност, като усещане, виждане на света. Да. И това е много благоприятна почва за подобен тип неща. Виждате за какви каузи в един момент започват да стават, не че те не са важни, но те започват да стават значими. Да кажем, каузата на едно малко квартално НПО, да. Не казвам, че не е справедлива напротив, да. Се превръща в някакъв страшно голям преекспониран проблем. Разбира се, съвременните средства за комуникация и социалните мрежи много помагат това нещо да се мултиплицира и да създаде усещане, че има проблем. А всъщност не е така. Посоката е вярна. Не казвам, че няма грешки. Трябва да се надгражда. Нищо повече от това. Доктор Антон Койчев беше мой гост, председател на СДС в град София. Благодаря за участието. Отиваме към новините. Чухте внимателно и помнете много добре това, което чухте, поетите ангажименти, които означават какво ще бъде предложено да се прави, а оттам дали това ще се приеме и дали ще се прави. Сега новини.